Всеки човек е духовно създание, независимо дали го осъзнава или не. Какво означава духовен? Имам предвид, че хората откриват своята същност или душа. Това е най-истинската част от нас самите. Ако успееш да се докоснеш до духовните си страни, ти ще се натъкнеш на любов, красота, състрадание, благоденствие. Нека набързо ви разкажа за различните аспекти, които наричаме живот. Тяло, ум и душа. Нашите тела са изградени от информация и енергия. Привидно вашето тяло се състои от материя, която може да се разгради на молекули и атоми. Но според квантовата физика, всеки атом, 99,9%, е празно пространство. Субатомните частици се придвижват из това празно пространство със скоростта на светлината и образуват вибрираща енергия. И тя не е безцелна, не е безразборна. Тя носи информация. Умът разпознаваме чрез нашите мисли, чувства, емоции, идеи. Но къде е душата? Между отделните мисли има малко пространство. И между това нямо състояние е вашата душа. И ако успеете да се свържете и опознаете с тази есенция, ще намерите пътя към свободата. Благодаря ви.